Ало! Здравейте, Краси Апостолова съм на телефона. Търсите офис за вашия бизнес? О, чудесно! Имам прекрасно офисно пространство в сграда Диамант 1 с площ над 250 квадратни метра. Мисля, че ще е интересно за вас. Локацията? О, тя е чудесна. Близо е до Борисова градина, ловен парк, сграда Диамант 1. Сигурна съм, че я знаете. Разпределението на цялата площ на офиса с различните работни зони може да се адаптира изцяло към вашия бизнес с нов интериорен проект, за който може да бъдем полезни и да съдействаме. А сградата е с вградена система за рекуперация на въздуха, която гарантира прочистване от прахови частици и алергени. Има и още нещо. Контролирана механична вентилация за свеж въздух в работната среда. Повече комфорт. Разбира се, това е офис, който определено може да направи вашия бизнес още по-успешен. Искате да го видите още утре. Кога е удобно за вас? А вие искате ли да го видите?